си вече към финала на индекс 11. Анатолий Тодоров в тясно. Изключително различни автомобили като концепция. Това е интересно на Drag Racing е, че в това състезание може да видите именно двубой на толкова различни типове коли. Обединени единствено в време. И така Анатолий Тодоров продължава да очудва всички. 10,875